Здравейте, добър ден. Да, добър ден. Пушкаш боли ли бе? Къде долу бе? Айде бе. Как? Искаш да играме на тази играта? Брокхевън. Ако имате играта, чудно. И ако сте садовски, какво до гейминг видео да правя? Пишете проекти, това е. Самата ми си иска атузата. Затягаме и колана. Гастяти. Дайте лайче за него. Едно лайкче. И 5 лайка за него. Супер сладък, само път. И се му обгазява. Съм правен, че де. Тук. И бъдете с каманката за моят канал. И това е максимум, защото за него, иначе не. Сега, искате да правя едно видео, като не е в Roblox. Вземате ми си старира. Ще правя нов акаунт, защото това беше него. За него. Иначе правя без него. Сега искате на тази дискотека. Искате да правя на тази, на Ная. Искате ли хора на тази, в Roblox тази лута? Искате са? Ще част 2 за тази игра, моля ви се. Това ще едно за тази игра. Искате да влезна в Roblox и правим битка с един. Майки. Молодец. Айде, да влизаме. Защо не ми дава, бе? Не, няма правя, вече излагахме нищо. Но ви кажа, че на 8 фото събота ще правим. Ще ме нов акаунт. Чакайте. Така, сега влизаме в това. Естествено. Колко дърт. Самото си повод, аз взимам парите. Имате си купим нов скин, защото този е закония вече. Дефендера! Виж бе хора, ако имам 40 диаманта, може да си купа този Стивендър с нещо. С нещо. Искате? Пишете да или не. Щастлив, си да ти съм безумял. Само да почвам сама. Ще дайте. Да фирма. Сама и да влезам с кабанката за моят канал и за всички игра, които без майки обаче. Майки да. Без него. Вече. Да, окей. Сега почваме играта. Така. Имаме фенерче, ако си левем на лево 2, ще ни даде супа. За супа на какво не? За какво не тази супа? Ще му даде. Няма толкова време да правя, защото любете ме си на ремонт. Но нищо, сега правим. Час 2. Не. Време. Беше много фрагмента, сега правим някаква такова боничка за нашия, за наша хрънга. Ще стана и ще чуваш ли? Се не съм безумял, пи живял. Това копто натискаме. Сега, вижте това като от близко ми излиза. Това съм аз. С дрежката на Roblox. И панталоните. Панталоните са ми безплатни. Хукотроно бе хора. Ще стана и си не чуваш ли? Се нади съм безумял, пи живял. Умно са по тебе, а супер много време. Сега, значи сега взимаме сака, след малко ще вземе.
и почвам да се бием с девета за огъня ни. Защото ако сам без огън, огъня ще ни убие. А като можем, веднага 8-9 и да имаме за нощта и за сутринта. Разбирате ли? Така, бъдете имаме този огън, това е този основния апдейт кажете вие, това е с огън, с едни скорпиони, виждате какви са те в реалния живот, пистолите. Дали знаете каква е тази игра и откъде излизат от тази игра. Искате ли в едно видео правим така, говоря за играта и какво са за децата, които са били с един. Искате част 2. Така, значи почваме сега. Тя не е approaching. Сега малко ще бие. Защото нощта. Виждаме, че сама съм. И ако искате да ме поканите ден. Ето, малко ще ви покажа. Как ми е името? Ето го отгоре. Ето ми името. Ето. Ще го запиша долу в самия. Дайте коментар да се. Но да или не. Пишете. Така, значи сега ще има ни дървета. Това ме да огъняния, да има дървета. Защото ако ни игра, само хани пак отново. Така, значи това вземем и за суката. Даде това за отробата. Не е лена. Така. Така. Сега, значи, взимаме тиквата, като хапнем, виж сега, като хапнем, дава ни супер хънгър, докато ни стигат тази тиква, а като можем хапнем боровинка, да има повече хънгъра. Видите ли? Че ако сме при него, сега ще би за храна. Не ме убивай, бе, тъпанар. Айде. Взимаме месо. И трябва да има месо в огън. Име до огъня, защото ако аз ще умрем от глад, нямам болашка, ще умра. Така. Сега, взимаме за револвера. След малко ще пише машите, че да. По-руски. Да. И така. Само ето там честа. Искате ли да направим част 3 за епизод 3? Искате ли? Пишете да или не, но какъв да е той. Различен, нов апдейт, пишете какво да бъде следващия път. И до 9 си приключваме, защото заклони повече. Значи имаме радиото, слагаме в огъня. Така заклони това нещо, аз не знам. Значи да, окей. Имаме такова. Така. Сега вземем Бънифуд. Поди Бънифуд, браво мене. Гуцак. Така. Сега ден 2. Искате да се бъдем 200 лайка за епизод 3. Пишете да или не. Айде. Чего това беше хора за днеска. Бай-бай. И до кога? Жалите до кога. Искате да правим за декември, епизод 3 до декември правим. И до края на декември ще ви дам епизод 2. Епизод 3 да. Очаквайте скоро. Бай-бай. С каманката на моя канал и за всички моя, на майка ми, който е с моят профил Ивона. И не знам. Моят последовател в TikTok, Ивона Милева, съм казвам. Бай-бай. До утре. Очаквайте скоро епизоди. Бай-бай.